Здравейте, аз съм Виктория Михайлова и днес ще отговорим на един от най-задаваните ни въпроси и това е как и колко често да мием косата си. Ще разгледаме какво казва науката, какви рискове крие прекаленото често или рядко миене на косата. Ще ви помогна да намерите точния ритъм на вашия скалп и начин на живот. Преди да започнем, ще ви помоля да харесате видеото и да се абонирате за канала ни. Косата ни е покрита с естествено масло, наречено себум, което се произвежда от скалпа. Този себум поддържа косата еластична, хидратирана и защитена, но когато мием прекалено често, премахваме този защитен слой. Това води до сухота, чупливост и дразнене на кожата. Още по-лошо, скалпът може да реагира, като произвежда още повече мазнина в опит да компенсира загубата, което ни вкарва в порочен кръг от мазана коса и прекалено миене. Обратното също е проблем. Ако мием прекалено рядко, себумът и замърсяванията се натрупват. Това оттежнява косата. Може да доведе до лоша миризма, пърхот и дори запушване на фоликулите, което пречи на растежа. Няма универсален отговор на този въпрос. Всичко зависи от вашата коса и начин на живот. Ако имате мазна коса, за вас е нормално да миете косата си между 3 и 4 пъти седмично. Ако косата ви е суха и боядисана, приемливо е да е 1-2 пъти седмично, а ако е нормална, то от 2 до 3 пъти седмицата са ви напълно достатъчни. Следните фактори също оказват влияние, например дали живеете в силно замърсен град, дали спортувате. Съобразете графика си за миене на косата също с тези фактори, колкото и нелепите ви звучат. Започнете с това. Винаги разресвайте косата преди душ, за да намалите сплитанията. След това я разделете на секции, нанесете малко количество шампуан и масажирайте само скалпа, не дължините. Изплаквайте с хладка и леко топла вода. Никога не използвайте вряла вода, тя изсушава косама и скалпа. Ако косата е много замърсена или мазна, направете двойно измиване. Първото премахва замърсяванията, второто поддържа баланса на скалпа. Използвайте балсам само в дължините, не в корените. Нанесете маска веднъж седмично. Тя прониква в структурата на косама и го заздравява. Между измиванията освежавайте с качествен сух шампуан или безалкохолен тоник за скалп. И накрая винаги нанасяйте термозащита преди да използвате с шуара или преса. Добавете лек серум по краищата за блясък и защита. Надявам се, че това видео ви помогна да си отговорите на въпроса кога и колко често да миете косата си, за да бъде тя красива и жизнена. Дайте ни по един палец нагоре, абонирайте се за канала, в описанието оставям код за отстъпка на Dolce Me@bg. Довиждане, ще се видим отново!